Намираме се на морския бряг в Бургас. Тук е границата на България. Слава Богу, нашите олимпийци не мислят така. Сдружението на олимпийските отбори по природни науки е с фокус подпомагане на подготовката и участието на българските национални отбори на международните олимпиади по природни науки. 2025 в Sunshine Coast, Австралия. 2002 в Русия. 2020 година в Казахстан, Алмати. 2019 година Алмада, Португалия. 2022 Матера, Италия. 2025 на Мумбай. 2022 година Храдец Кралове, Чехия. Мумбай, Индия. За да се случи това, имаме 3 големи сегмента на работа. Първият сегмент, който минава под мотото "Участвай, Олимпиадата е за всички". Моята задвижваща сила, която ме движи да се занимавам с наука въобще, именно това желание да разбера света. Като наука, самата астрономия дава смисъл. Аз винаги съм имал интерес към света около нас. Моят брат ме запали по астрономията като бивш участник и аз бях с амбицията да го надмина. Втория сегмент от нашата работа е именно централния, подготовката, тяхното финансиране, с подпомагането им с литература, така че те да могат да бъдат съсредоточени единствено и само в това да бъдат все по-добри и да печелят медали за България. Това е златна медал от Международната олимпиада по физика. Избрах го, защото в общи линии, така да се каже, върха на моята олимпийска кариера. Мисля, че се пада 15-то злато за България от тази олимпиада. Бях изключително изненадана, че всъщност съм се справила и доста добре и точките ми са били достатъчни за златен медал. И ми отне някакво време като цяло да проумея, че имам златен медал. Безспорно най-големият успех, който постигнахме, беше през 2025 година в Мумбай в Индия. Направихме най-доброто представяне на България на нашата олимпиада с 3 злата и 1 сребро. Тази година, освен този медал, имам още един, който е бронзов медал от Международната олимпиада по физика във Франция. Никога няма копия на медала за ръководителя. Ръководителя продължава да работи с следващите. И аз не си ги слагам като мои лични успехи, те са успехи на децата, но аз просто им помагам да го направят. Можем спокойно да кажем, че ние се мерим с тези, които са световните сили. Освен всичко това, добавяме към подготовката им и проекта "Олимпийци за олимпийци". Това не би било възможно, ако не бяха нашите партньори, нашите спонсори, на които сме безкрайно благодарни. През първите години на мен ми се налагаше да търся спонсори за цялото участие за Олимпиадата, което беше почти отчаиваща задача. Благодарение на финансиране има млади хора, които с лекота може да ни заместят. Георги Александров, Теодората седмица почват те да правят по-отделна подготовка от тази нашата. Поддържане на ръководители в най-активната творческа възраст може би е най-доброто решение. Формулата на успех е труд, постоянство, труд и късмет. Успехите и отличията са естествения резултат от този труд. Нашите ръководители дават фокус върху какви задачи да наблегнем, какви умения да развием. Много често безвъзмездно дават на децата от своето време опит, енергия и огромна любов, за да се случи крайна сметка добрия резултат. Те ни караха да бъдем по-добри всеки ден. За мен никога печеленето на медали не е било самоцел. Дори и да не стигнеш до финала, все пак си преодолял себе си. Отваряш една врата към нещо, което може да бъде твоя живот, твоята кариера. Когато готвим децата за Олимпиадата, ние като учители винаги трябва да помним, че всъщност ние не произвеждаме медали, а произвеждаме личности. Аз искам да ги науча да не слушат малкият човек, който ги кара да се откажат, който им казва, че това е невъзможно, това не може да стане и така нататък. Това са глупости. Открий буквите и ценностите в българската азбука на чудесата. Виж ги всички на Чудесата.бг.